Да, да, на цигар. Ама улога на газета от Христо го боли. Ама и песна, и песна! Не, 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 пробвам да го нагазам. А, ето бе, ето бе. Не, бабе, стига! Ама, ама не, бабе, стига, я у ногта. Ей, бабе, стига, тука, нема. Нема, бе, чето, нема. Ой, бе! Ти сяда, ела! Ела, ела, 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 ела!